Така, най-накрая стигаме и до реално как ентървам в самия маркет, въпреки че нали, съм го загатвал и ако сте слушали внимателно, сигурно вече знаете. Но как най-вече, нали, как реално трейдвам и какъв е моят сетъп, така нали, това виж има insane value. Казало всичко това е години наред съм го перфекционирал, нали. Сега няма да кажа абсолютно всичко, обаче ще ви покажа цялостно как моят A+ сетъп и как трейдвам и реално как влизам в маркета. Вече като сме взели всички концепции, с които използвам, мога да си говоря свободно и нека направо започнем. Та, какво искам за моя A+ сетъп, нали, за моя идеален сетъп, който реално аз гледам, единствените трейдове, които тейквам, гледам са A+. Сега, нали, има някакви, които са A++, което, нали, ако мога абсолютно всичко да съществува, нали, всичките концепции, които до сега съм учил в един трейд, но нали, не винаги ще става така, това ще е изключително рядко. Затова все пак нали, не съм чак толкова претенциозен, но все пак съм претенциозен. Та какво искам да видя? Clear draw на liquidity. Това е първото. Без draw на liquidity, без очевидни таргети, няма трейд. Това е ясно. В смисъл, каквото и да има, колкото и хубави fair value gap-ове, inverse fair value gap-ове, всичко да е перфектно, ако няма хубави таргети, хубав draw на liquidity, не става. След това. Delivery от hard time frame fair value gap. Трето, liquidity sweep. И ако може да има SMT, не е нужно, но ако има SMT още по-добре. И последно, но не по важност, inverse fair value gap. Та, всички тия неща, нали, мога така доста дълбоко да влезем в тия неща, но вече сме говорили за draw на liquidity, вече знаем какво са fair value gap-ове, знаем какво е liquidity sweep и знаем какво е inverse fair value gap. Обаче, има доста повече неща, които нали, влизат към това цялото. Освен всичко това. Това е най-просто, какво искам да видя за един A+ сетъп. Обаче, нали, очевидно, че нали, не е само това. Но, нали, друго ще коментирам. Ето сега ще ви дам пример. И нали, като цяло Clear Market Maker Model. Това също ще го кажа. Та, примери почва. Директно с примери и не се надявам, че ще се ориентирате. Delivery от Hard Time Frame Fair Value Gap. Имаме го. Clear Draw на Liquidity. Това е трейда, който последно съм теквал в понеделник. Clear Draw на Liquidity. Нека да видим. 1, 2, 3, 4, 5 лола. 5 лола. Доста liquidity има надолу. Грамаден, почти незапълнен New Week Opening Up. Супер, нали? Вече само тези две неща. Само equal ловове са ми достатъчни. Но и New Week Opening Up, като го добавим, перфектно. Говорим сме за дрона liquidity, като цяло искам да са нали, major, ако ще говорим за хайлове и ловове, които повечето пъти са хайлове и ловове, искам да са поне или low resistance liquidity run, или equal ловове и хайлове. Някакъв случайен low или high не ми стига за да кажем то хай тук, нали няма текна лонг за то хай тук, но за тия лове тук бих текнал шорт, така ще ви кажа. Та, след това имаме clear draw на liquidity, equal ловете и New Week Opening Up. Liquidity Sweep, имаме го. Да видим дали имаме SMT, нека ES да ни помогне. Да, имаме hard time, нямаме internal SMT тук. Тук да кажем, нали, нямаме да вържем, обаче на hard time frame имаме. Виждате, ние сме тук. Тук ES е текнал този хай на 4 часа. Сега ще отивам на 4 часа да го видим. Имаме bearish SMT. Ето. Това хай. Това тук и това тук.
сме ги текнали на ES, така че имаме hard time frame bearish SMT, което нали, просто дава допълнителен конфликт. Не ми е задължително и да го нямаш това SMT, пак ще да текне този шорт. Обаче, понеже го имам и дава още повече конфликт. Става още така, става A++ вече. И последното е Inverse Fair Value Gap. Сега, за Inverse Fair Value Gap има страшно много неща да кажа. Нали, и тук вече идва най-голямата игра, обаче най-вече това, което искам да видя е Inverse Fair Value Gap с хубав моментъм и също нали, самия Inverse Fair Value Gap, нали, обърнатия Fair Value Gap да е бил голям. Да кажем, тия са сравнително големи, то от тук и то от тук, дето ги комбинирам двата, но просто си го представям просто като един рейндж, който има имбаунс. Нека на 2 минути ще изглежда. И като сега гледаме да е Singular Fair Value Gap. Нали, искаме да не са няколко. Сега ще видя една секунда. В този целия крак има само един Fair Value Gap. И когато го обърнем с хубав моментъм, с V-shape recovery, на V-shape recovery му се вика на това. Цак нагоре, цак надолу. Това е много хубав signature в price action, bearish signature. И обратно е за лонгове. Ако искаме лонгове, гледаме винаги recovery-то да ни е цак. Това просто показва много urgency в цената. Нали, просто ми показва, че order flow е bearish. Така че освен всичко това тук и хубавите дроу, нали, освен хубавия дроу, така, и че сме в high, нали, hard time frame, важен POI, point of interest, нали, то daily fair value gap, имаме liquid цифра, за да знаем, че manipulation е свършил, имаме market maker model, ясен е ти го left side of the curve, който се стоя inverse, вече за мен е свършва и сме на right side of the curve. Singular fair value gap, много е важно, това което казвам, singular fair value gap в лек, под лек имам преди този крак тук и етни го шорта. В секунда, в която затворим fair value gap, в случай на 2 минута за този fair value gap, на 2 минути мисля, че е същия fair value gap, в секунда, в която затворим, влизам в шорт, слагам си таргетите, бих текнал да кажем един partial, тук също за drone liquidity имахме и opening range gap, който е още един много хубав confluence, ето ни го отколската крочета на opening range gap. Още един confluence. Така че първи ми take profit би бил не, тук всъщност просто директно на New Week Opening Gap и на тия лове, като цяло ще има само един take profit тук. Тук долу понякога нали, мога да имаме един-два take profit, така, ако искам да остава теоретично runner, да кажем за тия лове. Тук също може да го направим и да изкараме само част от позицията тук, но в случая да кажем си изкарам цялата позиция на take profit едно. Сега ще дам още примери, но преди да дам още примери, ще обясня как си менеджвам позицията. Но преди да сега си менеджвам позицията, ще изборя всичките конфлуенси тук. Освен това всичкото, което казах тук, имаме още така да го направят още по-хубав сетъп. Нека да видим кои са тези неща. Market Maker Model имаме Power of 3 Accumulation. Вижте как Asia и London Session сме били в един tight range. По принцип в оптималния сценарий винаги искаме това да видим. Manipulation нагоре. Да почнем Market Maker Model и Distribution надолу. Както виждате, Accumulation, Manipulation, Distribution, Power of 3. Така че имаме това Power of 3. Имаме и 30-минутното CRT. Нали, цак, ето ни го CRT-то. Имаме и кой не знае какви още конференси имам, които в момента не се сещам. Добре. И да имаме, това са прекалено много така, че е в смисъл брутален трейд, очевидно. И като цяло просто, това вече си идва с експириенса, но просто най-важните неща е самия, и нали, за когато ще влизаме в трейд, самия инвърс как изглежда. И ако не изглежда хубаво самия инвърс, няма трейд, но нали, то какво изглежда, нали, какво значи изглежда хубаво, тук вече идва малко нали, инстинктите и като цяло колко пъти сте виждали нещо да се проиграе. Но като цяло ви обясних, ако може да е само един fair value gap и да аз ентервам по принцип 1, 2, 3 до 5 минутен таймфрейм, но като цяло на 1 минутен и на 2 минутен таймфрейм най-често. Така че хубав инвърс fair value gap и с хубав моментъм, така че да ни покаже, че сме доста бериш. И така,
Сега, нали, сега ще влезе малко още повече в детайли. Всъщност, не аз сме. Добре, това. Още повече детайли влизаме. Защо трябва да е Singular Fair Value Gap? И сега ще обясня и ще ви дам и примери защо и всичко. Та, когато имаме един рейндж, да кажем в случая, ако беше този рейндж тук и имаше 5 Fair Value Gap, един след друг. Ако обърнем само първите, нека нали, намерим пример точно къде се случва това и не е станало. Добре, тук това е хубав пример, да видя дали има по-хубав пример. Добре, това е това е хубав пример. Та, когато имаме няколко fair value gap в един лек, в един крак, това, че сме направили inverse fair value gap тук, няма абсолютно никаква стойност. То fair value gap няма никаква стойност, понеже знаем, че марката обича се връща в поне до 50%, в случая в премиум, така че без проблем ще инвърсем този fair value gap, за да се вдигнем тук и да го респектнем. Та, когато има няколко fair value gap в един лек, единствен начин да текнеш шорт е ако, да кажем това, ако е на една минута, искам да текна лонг в случая, ще отида на 5 минути, ще има да кажем един fair value gap и искам него да го пробием целия. Да мека цяло да видя няколко кендала и това да стане. Да мека всеки fair value gap тук да сме го обърнали, за да съм сигурен, че няма аргумент, в който нали, реално да сме инвърсали този fair value gap тук, само за да се върнем за deep OT fair value gap, за да продължим надолу. Не знам дали има смисъл това, което казвам, дали го разбирате, но като цяло просто не е изключително важно да е един fair value gap, който го обърнем, защото иначе просто няма стойност. Няма стойност. Така че един от критериите е да има Singular Fair Value Gap, който нали, го обърнем с хубав момент. Ами самия Fair Value Gap също да е голям. В случай да кажем, тук има Inverse Fair Value Gap, обаче Fair Value Gap, вижте го колко е малък. Такъв Fair Value Gap като цяло не ни говори особено много. Нали, като цяло за мен този fair value gap няма голяма стойност и да се обърне или да не се обърне. Гледаме нали, малко по-големи, нали, това вече е друго. Така горе, това е минималният размер, към който гледам. Нали. Всичко по-малко от това не става. В случай да кажа, на една минута има два fair value gap тук, обаче на този целия крак имаме само тия двата fair value gap. И нали е то тук, обаче то вече няма значение, като си има преди, че сме обърнали това цялото тук. И нали, нека на 2 минути да го видим как изглежда. На 2 минути просто имаме само един fair value gap. Обръщаме го и е ясно какво се случва след това. Като сме го обърнали този fair value gap, нямаме аргумент, че нали, искаме да няма аргумент, че сме обърнали този fair value gap само за да отидем за следващия. То няма следващ fair value gap, сме го обърнали, така че това е много хубав signature price action, ще видите. Ще го разберете, ако трябвате дълго време, със сигурно ще ме разберете. Има и доста други неща, но трябва просто да ги обяснявам на живо, понеже са доста древни неща, които накрая правят някаква разлика. Но трябва да дойдете и нали, да видите как се случват нещата на живо или просто сами да си ги разберете с експириенс, нали, както всичко това съм си го видял с времето. Нали, тия неща. Сега не казвам, че всичките концепции само съм ги измислил отново, нали, но с експириенс се научават. Нали, след journal, това е окей, отпресвам се. Продължаваме. Ще дадем още примери за трейдове, но нека сега да продължим тук, за да ви кажа как влизам в позиция и как си мейджвам самата позиция. В случай да кажем, вчера нали, какво съм направил, имал съм този fair value gap горе-долу, още преди да сме клознали, предполагам, що года къде ще клозна кендала. Аз нали, от експириенса знам, че някъде, че за мен, за да е valid entry, искам така кендала да клозна стабилно под този fair value gap, да не е някъде в този диапазон тук. Нали, може да е тук, може да е тук, ако нали, има повече волюм. Но цялостно някъде в този диапазон, така че казвам тук ориентировачно, още докато се движи този кендъл на живо. И стоп лоса си го слагам в повечето случаи, ако обърнем inverse fair value gap и fair value gap, като цяло BPR, който се получава след това. Да не знаете вече какво е BPR, inverse fair value gap и fair value, които се оверлапват. Да ме като влезна тук,
ако видя един бял кендъл да направи така, ще изкарам позицията, защото ще обърнем това и това въобще не е bearish signature в price action. Ако сме bearish, би трябвало да се случи това тук. Така че не искам да виждам това тук. Сега, може да сложа стоп лоса на хая. В повечето случаи, ако обърнем този fair value gap, ще се качим за хая така или иначе. Има в случаи, в които ще обърнем fair value gap и ще продължим надолу, ама това като цяло е, нали, вече на шанс. Но в повечето пъти не би станало според мен, плюс че, нали, History Order супер много се променя, дали ще си сложим тук. Става 1 към 1, тук 1 към 2,5. Така че стоп лоса си го слагам отново ориентировачно, горе-долу там, където предполагам, че кендъл би се клознал, ако ще обърнем fair value gap. Ще има случаи, в които самия кендъл нали, ще горе как сме го познали, понякога ще е по-малко, да кажем тук ще клозне и ще затворим за още по-малко. Понякога пък самия кендъл ще е доста голям и ще клознем, ще трябва да затворим позицията малко над това, което сме предположили. Но как аз и менеджирам риска в трейдовете е ориентировачно вече, още преди този кендъл да е, дали вече така си искам да съм в шорт, ако се обърне този fair value gap, влизам в шорт със сигурност. И нали как остават 30 секунди до този едноминутен кендъл да се затвори, аз предполагам, че ще се затвори някъде тук. Знам къде ще ми е стоп лос, казвам си някъде над, да кажем, теоретично, ако ще съм грешен, ако ще сгреша, би трябвало тук някъде да се затвори булиш кендъла. И ми дава и стоп лоса ми излиза, че е 150 тик. 150 тика са абсолютно доста за понеделник, обаче там в случай да кажем, това ни е нормалния NQ чарт, където контактът има доста по-голяма стойност, но ако искате да рискувате по-малко пари, отидете на MNQ чарта на Micro Nasdaq Futures. Та в случая пишем стоп лоса, ще ни е 150 тика и тук виждате, за 150 тика с един контракт, ако влезна в позиция, ще рискувам $750. Намек ако загубя, ще загубя $750. Ако ви е много това, отивате на микрочарта и там е с по 10 пъти по-малко. Намек с един контракт ще загубя $75. Тук са 750. Да кажем, че искам да рискувам не повече от 1700. Нека да видим. Ако сложа два контракта с 150 тика стоп лос, знам, че тиковете са ни тук, 150 тика стоп лос, 1500. Ако сложа 3 контракта на 150 тика, ще са 2250. Добре, аз не искам да рискувам толкова много, искам да си остана под 1700. С два контракта за 100. Добре, и, нали, това не е в нашия диапазон. И влизам в шорт. Сега няма да влеза, защото очевидно не искам. Обаче в случая, когато, нали, съм го трейдвал това, изчислил съм си сайза още преди да влеза за ориентировачно къде. Нали, не винаги ще напълно точно, понеже, нали, понякога казах ви, че самия кендъл ще клоза по-така, понякога самия кендъл за ентрито ви ще слезе малко по-надолу, ще ви увеличи това число тук. Нали, трудно да сте напълно точни. Когато трейдате според мен инвърс стратегията, инвърс fair value gap сетъповете. Нали, сега да кажем, ако си слагате hard stop loss, да кажем на хая на fair value gap, рискувате понякога да има weak и да има някой кендъл да направи просто голям weak и да продължи надолу. А ние, както знаем, не искаме уиковете да ни стоп-аутват, така че гледаме за самите бодитата на кендалите кога клозват. Затова в случая нямам hard stop loss за моята стратегия, съм преценил, че е по-добре да нямам hard stop loss. И отново, изчислявам си горе-долу къде ще ми клоза кендала, къде ще си клоза позишена, взимам тази сума и тук в калкулаторчето от sell и buy си изчислявам колко контракта ще са ми нужни, за да рискувам колкото ми трябва. Така си менеджирам позициите, като цяло, нали, take профитите, стоп лос почти винаги изглежда еднакво, ако обърнем инвърс и BPR, fair value gap тук. Какво друго? По принцип гледам да нямам, не обичам да оставам много големи take профити, понеже просто съм забелязал, че не работи толкова добре за при мен. Така че average risk to reward да сигурно ми е 1 към 2, което така иначе е супер добре, предостатъчно. Всеки, който си мисли, че е някакъв професионалист, там да кетчва 1 към 6 risk to reward с 70% win rate, няма да стане. Чиста математика. Смисъл, само да ви кажа, не знам, защото ли пишете някакви коментари от типа на 1 към 1, да кажем, и 6 risk to reward, че някакво shit или нещо такова, не знам.
вие как си представяте нещата, момчета. Обаче, ако сметате просто най-елементарно 1:2 risk to reward с 60% win rate и си сметате за 2 години печалбите, буквално ще някакви турбомилионери. Дамек 1:2 risk to reward с 60% win rate е почти невъзможно, така ще ви кажа. Това са брутални статове, в смисъл това са супер трудни статове, така че по принцип не знам хората, които се правят, нали, викат, че risk to reward нещо е shit или нещо такова, не знам как си ги представят нещата. След това така, имаме най-вече това, но както ви казах, всеки от тези неща си има доста подробности. Нали, самия Liquid си има подробности, Delivery-то си има, нали, като цяло гледаме да алайнваме hard time frame с lower time frame, това също е доста важно. Нали, не е просто така, защото ако беше просто така, не, това нямаше се хубави таргети, но нали, не е просто така. Искаме цялостно да имаме хубав alignment. Така, по принцип, когато теквам шортове или лонгове от inverse fair value gap, който самия inverse fair value gap е от left side of the curve, аз го наричам inversion 1 short. Това нали, е inversion 1 short. Сега ще ви дам пример за inversion 2. Каква е разликата между inversion 1 и inversion 2? Сега ще ви покажа. Тук е един пример. Да. Добре. Ето го. Така. В случая имаме този рейндж, даже няма да отива на по-голям high time frame, няма чак такова значение. Готово. Реактваме от тук на 1 час на 15 минути ще има със сигурност fair value gap след това, ходваме тук този fair value gap. Горе-долу ходваме два различни fair value gap, тук нали, hard time frame база не ни е напълно ясен девек. Особено ето, реално, айде сега не си говорим просто така приказки. Добре, няма най-хубавите fair value gap, които исках, но като цяло просто реактваме от тук, реактваме от OT, пак има някакви имбаланси. Или inverse fair value gap, като цяло, нали, order block. Рактваме от този fair value gap тук на hard time frame, рактваме от този fair value gap тук и то тук. Така че горе-долу на hard time frame тук не може да... Слушай, да кажем, тук съм бил bearish internally, поне до тия лове, заради hard time frame. Въпреки че overall, може би на daily time frame съм bullish, гледаме да ми се алайнват medium time frame един вид демек. Това тук и очевидно на една минута самото entry. Това тук и цялостно последния 1-2 дни от price action да се лайнат. Това са най-важни за мен. Понякога нали, хората прекалено много се ентусиазират от daily time frame, че нали, overall сме bullish или нещо такова. Обаче понякога това нали, няма чак такова значение, ако ще трябва на една минута лично според мен. Нали, понякога, ако всеки time frame е лайнат, hard time frame, medium time frame и lower time frame, перфектно. Обаче за мен това, което ми е най-важно, е да са алайнати medium time frame и lower time frame. В случая да кажем, medium time frame и нали така, по-скоро hard time frame, medium time frame не е чак толкова ясен. По-скоро hard time frame не е чак толкова ясен. Тук нали деливерваме от тук, деливерваме от тук. Това ходваме това. Така че за мен medium time frame и hard time frame не е толкова ясен. Това, което искам да видя е по-скоро lower time frame и medium time frame. В случая да кажем medium time frame ми е това тук и това тук, така че като ги ходваме тия двете нали малко 50-50. Та, как решавам да теква шорт? Виждам, има хубави таргети. Добре. Стъпка 1. Имаме хубави таргети. Деливерваме от hard time frame fair value gap? Да. Ето го. В случай да кажа това, нали, ще го има и на една, на две, на 5 минути това fair value gap. Но просто деливерваме като цяло от fair value gap. За inversion 2 не е чак толкова важно да е от hard time frame, но като цяло просто да е от fair value gap. В случай да кажем, нали, вече ви говорих за какво значи imaginary, нали, за market maker моделите. За мен да като го четях във времето, това беше right side of the curve и това е left side of the curve. Нали, не бях толкова confident за този low,
Но като цяло така го прочитах. Нали? Имали сме left side, който сме дистрибютили до тук и сега почваме с този move, нали? До някъде потвърждаваме, че сме почнали right side of the curve. Имахме, нали, ето го този liquid sweep, след него имаме още един displacement. Тук сме обърнали всичките тия fair value гапове тук. Връщаме се, правим liquidity sweep. Оп, вече имаме две. Имаме, както виждате, този път от right side of the curve не ентърваме директно от този inversion или този inversion, понеже няма хубав inverse fair value gap или да има са няколко fair value gap тук, което ви казах, че не работи, нали, за мен лично. Така че, нали, това, че сме инвърсали този fair value gap, няма да влезе тук директно в short, въпреки че реално има liquid shift тук и deliverно от fair value gap. Нито таргетите са толкова хубави, нито нищо, нито inverse fair value gap е хубав. Обаче, нали, асюмвам, че сме на medium time frame right side of the curve. Не вече, че сме почнали right side of the curve, защото обичам, нали, така да си ги подреждам нещата в една рамка. Имаме fair value gap, от който деливърваме, който ходваме. Имаме хубавите таргети. Имаме medium time frame alignment, който ни е то right side of the curve. Нали, че overall сме bearish по една medium time frame, което ми е по-важно. Макар, че ходваме това, той е medium time frame. Това, нали, medium time frame като цяло е пак малко subjective, нали, за това, което ни трябва на случая, да кажем за то шорт тук. Medium time frame ни е това. В случай да кажем, ако текахме шорт тук, medium time frame ще да ни е по-скоро това цялото тук. Ако теквах шорт директно от тия fair value gap тук. Обаче, понеже тук вече влизаме една стъпка по-дълбоко и изчаквам за internal model в ето market maker model. Директ няма да ентър на шорт, както преди малко от някой инвърс тук. Ще изчакам за още един internal model тук. Директ това, което видях преди малко с liquidity sweep, fair value gap и inverse fair value gap, ще го искам да го видя, но на още по-зумното. Нали? Вече отново и деца на една минута. Това просто има малка разлика. Та имаме single fair value gap в този целия рейндж. Обръщаме го. Къде го обръщаме тук? Нали, горе-долу казвам си, че си клоза позиция, ако клоза над това. Нали, представям си, че самия кендъл би клозал нещо е такова. Та, изчисляваме си сайза. Имаме 56 контракт, 56 тика. Искаме да рискуваме $1000. Два контракта 560, добре можем, още 3 контракта 840, добре можем, 400, добре, над 1000, не искаме над 1000, 3 контракта и просто като клоз, нали, всяка кендъл идва, клоза някъде тук и да изгубя, нали, 900 на окей, нали, не може да сме супер точни до долара с този начин на entry model, обаче така е най-добре да се трейдва. Сега да кажем, ако си бяхте сложили 100% точно над самия fair value gap, тук да кажем, ще да е 100 паут над самия week, обаче рано шахме сме го респектнали, така че, нали. Та, влизаме в шорт, слагаме си, нали, imaginary 100% тук, нали, не го слагаме като order, просто автоматично аз лично си където цъкам хикчето, просто като клознам самия кендъл, където, нали, ако ще инвалидейте позицията, защото ако сме бериш, не би трябвало да обърнем този fair value gap, тук няма лойка. Понякога, как, нали, отново казвам, ще се случва, просто ще е тъпо. Случва се понякога и не го take profit. В случай да кажем, въпреки че съм бил на imaginary right side of the curve, за да си построя една картина, една рамка в главата, не съм оставил някакви, мисля, че бях оставил тук едни малки рънери за тия лоу, обаче не съм оставил рънери чак от тия лоуве тук, защото просто този лоу е малко рандом. Като цяло, нали, малко ми е никакъв този лоу, че да го таргетвам, плюс че само като ви е ристерило, че 1 към 10 и вече знам, че няма да стане. Просто от математическа гледна точка. Затова си изкарах почти цялата позиция на тия колове. 1 към 1,8 и стабилен трейд. Така, включвам се отново, така трябваше малко да свърша на работа. Но продължаваме. Цялостно, нали, като отново казах, right side of the curve, нали, горе-долу ми го потвърждава този move, като види един хубав дисплейсмент, си казвам, добре, нали, нека да видя какво ще стане. Тук правим internal structure, правим хубавите колове, тук като виждам този liquid sweep, виждам internal model и текам отново шорт. Така че като цяло имам две опции.
Нали, ако малко сте се загубили, ще опитам да ви го нарисувам да е по-ясно, защото сега тук гледам последните няколко дни примери. Нали, не винаги има перфектни примери. Обаче едната опция е, ако ще теквам един вид ревърсла на Market Maker модела, който понякога се случва, искам, нали, това, което, нали, какво иска повечето пъти, ако ще теквам inverse fair value gap от left side of the curve, което е този тук, което, нали, за да се случи това първото, което е, трябва тук да няма много fair value gap. Не искам даже то лек, даже то последния лек случай да има само един fair value gap, да сме го обърнали. Ако има още 3 лега, които да имат огромни fair value gap, това на hard time frame просто ще съм много fair value gap отново. И нали, няма да ми дава толкова confidence, че дрона liquidity еди какво си. Ако имаме много обаче low resistance liquidity и така нататък, ще видя дали мога да намеря пример за... Всъщност то реално това е хубав пример е тук. Както виждате, имаме и това не е целият мув, обръщаме, почти няма никакъв, тук е малък fair value gap, обаче това не е проблем и след като цяло, след това тук, на 2 минути даже няма нищо, като го обърнем това тук, единството, което следва след това fair value gap е просто само лоуве. Само лоуве, което гарантира почти, че като обърнем това fair value gap, ще отидем за това тук. Това са единствените сценарии, в които теквам едно inversion 1 сетъп, което е като обърнем първоначалния fair value gap и се едно да кетч на right side of the curve. Нали? Това е като само единствената ситуация. Ако има много fair, нали, така, доста е индивидуално, доста, нали, си е специфично, обаче трябва просто да няма много fair value gap и трябва да има просто много хубави таргети, че да текне един вид ревърсъл и очевидно всичко друго, нали, което казах, да има fair value gap, нали, да има някакъв fair value gap, като цяло да има някакъв хубав liquidity sweep, ако може да има и SMT и хубав и много хубав инвърс, който да ми потвърди, че целият този мув е свършил, че да текна обращалката. Тия, които повече обичам да теквам, които по-често се случват и нали, са по-лесни за разбиране, е вече като сме потвърдили, като сме видяли това цялото тук и си казвам, добре, очевидно, нали, сме на right side of the curve, единството, което остава като цяло, нали, е само liquidity. Тогава вече изчаквам за internal model, демек за internal liquidity sweep, за fair value gap отново и хубав inverse fair value gap. И това вече ще ми е на right side of the curve internal buy model. Логиката е същата, отново искам да видя същите неща, обаче таймфрейма и самия структур е различен. Сега ако много зумнем, по принцип това може отново тотално различен market maker buy model, това тук и това тук, но като цяло, нали, това около една минута това няма да го броя баш за market maker model. Така, по принцип имам извадени екзампли в Notion, обаче искам да покажа малко по-скоро live екзампли, но може би трябваше хубаво ако покажем. Да кажем тук, нали, какво искам да видя, тук нали, нарисувам това, което ви показах преди малко, за inversion 1, обръщаме и като го обърнем да има само low resistance и equal halve, така че да няма на къде да отидем иначе. Ето, да кажа, това е хубав пример. Имаме, това е хубав пример и за двете. Момент. Имаме си liquidity sweep, fair value gap, SMT-то. Тук почти няма никакъв fair value gap. Имаме то, тук ме е филнат, така че единствено fair value gap е то, тук, който гледаме. Обръщаме го с хубав момент, директно влизам в лонг, то съм го теквал. И това ни е inversion едно модел и тук нали, за то хай, като цяло има и някакви други халве. А internal моделът ни е, вече сме на right side of the curve, искаме да видим хубаво SMT, ето ни го, нали, хубав liquid sweep и нали, SMT, да имаме се и liquid sweep тук, този, нали, този low, internal liquid sweep, SMT-то, деливърваме от 3 минутния и от inverse fair value gap и тук нали, някакъв order block и изчаквам за inverse. В случай да кажем като толкова internal и по-малък inverse е окей. Но ако ще текваме inversion 1, винаги трябва да е голям, масивен inverse. Ако ще е inversion 2, понякога не е нужда да е чак толкова голям. Пак, нали, като цяло, ако мога обаче да е голям, ще е супер.
След това, ето отново това са примери за лонгове, за инвържен надолу. Виждате хубав масивен дисплейсмент, V-shape recovery и единство, което остава след inverse fair value gap са low resistance. Така че това не е left side of the curve, right side of the curve. Отново, ако ще текваме инвършен надолу, искаме да няма много fair value gap и да има един голям инвърс и като го обърнем единство, което остава да отидем за low resistance. И отново, тук в случай да кажем имало един-два fair value gap, така че това може би не е най-добрият пример, но са филнати, така че ако са филнати не е толкова зле. Но имаме отново много low resistance, много хубав инвърс. Това е перфектно. Буквално трак 3 кендъл надолу, цак 3 кендъл нагоре, перфектно. Имаме CSV-то, нали, hard time frame, order block и така нататък. Перфектно. И сега за inversion 2 като цяло. Същата лойка, от това, което ви казах, изчакваме за този мув, не цъкаме лонговете тук, изчакваме за хубав мув тук и гледаме за internal модела, да ни го потвърди. Особено, нали, ако има хубави таргети тук, обаче има големи имбаланси тук и не сме толкова сигурни, че този fair value gap, ако го обърнем, ще отидем за тях директно. Искам да видя този мув първо и чак тогава да видя internal модела. Тук е bearish example. Отново. Ето го. В случай да кажем, не съм дебнал да теквам някакви шортове тук или тук. Искам да видя хубав internal модел, цак, тук нали нещо чакалеем. И най-накрая виждам хубав liquidity sweep, така не се теквам шорта тук, въпреки че имало inverse fair value gap, ще няма хубав liquidity sweep. Вече тук имаме хубав liquidity sweep, pullback в 5 минутния fair value gap, имаме internal SMT, имаме single inverse fair value gap и market structure shift, нали, order block. И Market Structure Shift в самия мув. Ако направим Market Structure Shift и Inverse Fair Value Gap, също е много хубав Confluence. В случай да кажем сме клознали под самия кендъл чак тук, така че тук влизам в позиция. Сега си това после тук, ако обърнем Inverse Fair Value Gap, както виждате, уика идва близо на го обръщаме и тук имаме много low resistance и тук имаше някакви previous day low, като цяло хубави таргети и си деливърваме надолу. И това е Inversion 2. Не е тук да го дебнем, да хванем целия ревърсъл, малко вече като сме като сме направили market right side of the curve и е очевиден, тук чакаме за internal model. Отново right side of the curve изчакваме, да кажем тук по принцип този шорт даже не е зле така, обаче въпросът е, че този лонг не е зле, нали, има хубав инвърс, обаче този лонг да кажем съм confident само за тия халве. След тия халве нали, не мога само заради този inverse fair value gap да кажа, че ще отидем за това тук. Нали, не бачка така. За тия equal халва, окей, обаче листорода ще сигурно към едно или нещо такова. Затова си казвам, добре, няма да го текна. Виждам този мув тук, нали, качваме се много близо, правим се едно още един relative equal high заедно с това всичкото тук. Цак, слагаме още един имаме internal relative equal high и external relative equal high. Имаме market maker buy модела, имаме нали accumulation, manipulation, правим liquidity, път тук нали си имаме unicorn, имаме fair value gap, breaker block, имаме супер хубав inverse, виждате само един fair value gap в целия този лек, обръщаме го с V-shape, fast recovery, голям fair value gap, директно го прояждаме, очевидно нали, не искаме да продължим надолу, директно влизам в long, брутален трейд, това буквално е супер красив трейд. Тикет трейдва, като ги нали, отново standard deviation, имаме тук се алайнва. Така. Тук и това е като цяло, което нали, представляват самите модели. Ето ги тук, това са може най-хубавите извадки за екзампли. Има още няколко, нека да ги видим за Inversion 2. Отново, тук не гледам да теквам шортове. Изчаквам да потвърдим, че сме на right side of the curve. Цак, то мувмент тук прояждаме, тук всичките fair value gap в хубав маркет, също shift, викам добре. Очевидно правим още един така, като имаме equal low и да направим още един equal low, почти, вече знам, че маркет иска да отиде тук и това всичко, което се случва тук горе, само чакале да изкара някой бълък преди рано да е деливърно надолу. Така, имаме delivery, имаме pullback. В fair value gap имаме много хубав инвърс, обаче защо не става?
защото нямаме liquid sweep. Връщаме се, правим вече liquid sweep, тук стопаутваме трейдерите и отново правим inverse fair value gap и тук вече влизам в шортове, виждате тук добавям и тук изкарвам позицията. Така отново, още един пример, това ако си спомняте преди малко, това беше inversion 1 сетъпа тук, обаче имаме и internal inversion 2. Отново, нали, тук потвърждаваме, слагаме на тия клохава, слагаме още един, още два, още три, даже 4. Тук буквално само като ги видите как са наредили, как марката очевидно ги е построил тия халове, толкова очевидно, че ще се дигнем за тях. Затова изчаквам, нали, обаче изчаквам за подходящия момент. Да кажем, тук не влизам, понеже тук ходваме това fair value gap, продължаваме надолу, правим, нали, BPR, тук ходваме, имаме 3 драйв, имаме SMT или които си побахваме в OT и от тук вече правим хубав инвърс с хубав моментъм на Singular Fair Value Gap и единството, което остава след това Fair Value Gap е Low Resistance ликвидирани и Relative Equal халове. Така че просто е гарантирано, че отивам за тях, буквално толкова очевидно. И това е като цяло. Още един пример. Отново. Много хубав трейд. Имаме Low Resistance тук, Standard Deviation, имаме ли които си тук да кажем не съм толкова конфидент, няма хубави инвърс fair value гапове, нали, не искам, не търся шортове тук горе, обаче виждам този хубав мувмент надолу, този мувмент ми потвърждава, че просто искаме да отидем надолу, защото само правим още един relative equal low до тия двата, плюс че да кажем тук има още някакъв low, нали, плюс че обръща всичките тия имбаланси и като цяло просто това ми казва, окей, очевидно сме на right side of the curve. Единството, което сега ми трябва е хубав entry модел. Да искам да видя хубав liquidity sweep и хубав inverse fair value gap. По принцип тук го гледам сега, имало е хубав liquidity sweep и хубав inverse fair value gap. Така че това е било хубав шорт, просто даже реално е станало до тук, но просто се е върнал. Нали, случва се понякога. Отново, правим liquid sweep с SMT в 5 минутен BPR в OT и след това следва инвърс с хубав моментъм. Виждате как Кент директно го прояжда. Има само един fair value gap и тук, нали, оставаме то low. 4 лоу стакнати един върху друг и overall цялата картина супер берич, буквално абсолютно елементарен трейд. И ентерваме тук на инвърса, не знам, защо съм го дал тук. 100% просто тук. И това е. Най-просто, елементарно, това, което в момента ви го казвам, ми е отнело толкова много време си го подреда в главата и да ви го обясня както аз го виждам в момента и реално ме се ева в супер много ситуации. Да кажем, overall съм булиш в едната посока, обаче докато не видя точно това, което искам да видя. Да кажем, по принцип, може би сте чували, но не гледате на кетчвате много ревърсали, защото ревърсалите са много трудни за кетчване и много често ще губите. Затова ревърсалите горе-долу за мен са инвържен едно сетъпове, инвържен едно инвърс, нали, инвържен едно. Обаче в случай да кажем тук теквам инвържен, теквам ревърсъл, защото сме булиш, обаче теквам ревърсъл, понеже толкова е хубав този fair value gap, че просто ми е ясно, че единственото място, което е възможно, отиваме тук и нали самите таргети. Обаче в повечето пъти няма да е така. В повечето пъти ще изглежда по малко по-различен начин и ще ви изпомпи. Да кажем нещо сорта на ето ни го Market Maker Buy модела теоретичния, ето ни го Liquidity Sweep и ето ни го Inverse Fair Value Gap, да кажем то целият лек, върху че някакво Fair Value Gap, го обръщаме целият лек с няколко кендъла, което реално в принцип би било също валид. Нали, важно е да няма fair value gap в самия, останали в самия лек, които да правят аргумента, че сме се върнали за тях. Така че като ги обърнем всичките, окей. И пак не става са, нали? Освен че понеделник е PM session. Не, реално до някъде даже е деливърнало, обаче нека видим, защото не е чак толкова хубав трейд. Първо, реално имаме стабилен liquid sweep, обаче да видим откъде деливърваме на hard time frame. От никъде. Това буквално е нищо. Нали, някакъв New Day Open gap при няколко дни, но като цяло, нали, от нищо не деливърваме на половин час, виждате в някаква accumulation да се върни. Това е първото, което не е толкова хубаво. След това имаме огромни имбаланси. Демек тук имаме един, тук имаме огромни имбаланси. Демек ако таргетваме то хай тук, с този инвържен, нали, като цяло, какъв е шанс да стане? Много малък. Защото има супер много резистанс. Тия fair value gap с един вид резистанс. Нали? Така че ще е много по-тегав трейд да се получи, въпреки че, нали, реално технично би имало същите неща.
Нали, в случай даже ги няма, но да кажем, че ги имаш. Пак нямаше да е толкова хубав. Заради просто как изглежда самия left side of the curve. В случай да кажем, тук виждате inverse и тук е имало само low resistance. Но тук да кажем има някакъв random high, някакъв тук random high. Първо самите таргети не са толкова хубави, но не е само това, нали? Имаме много други fair value, от които бихме ракнали, нали? Без проблем може да дадем reaction от тук, от тук, от тук. Много просто по-кофти трейте. И нали, това нещо сега, цялата тази информация, нали, сигурно би ви дошла така доста, нали? Обаче просто с времето, като го гледате, ще почне да свиквате и така. Това, което днес го обясних, според мен е изключително важно. Изключително много време така просто съм седял и съм гледал и съм мислил и съм си записвал, докато реално си го обясня по такъв начин, който за мен лично много добре работи и така. Просто давам ви го безплатно, защото просто искам да помогна, но това са стотици часове работа само, докато си ги подреда нещата в главата, както ви го обяснявам в момента и си ги съчетава нещата. Не искам да го правя по-объркващо това видео. Мисля, че това ще е за днеска. И надявам се, че не се объркал прекалено много, че сте разбрали какво му предвид. Отново казвам, тия неща ще трябва, нали, да си ги погледнете сами, да си натренирате окото, как да ги виждате в реално време, нали, така с hindsight е много по-лесно. Но всичките тренера, които преди малко ви показах и всичките неща, аз съм ги теквал на живо, просто сега да се връщам и ги показвам. На живо много по-трудно, очевидно ще трябва доста експириенс, докато мога да ги виждате. По едно време ще може да ги виждате и пак няма става, ще трябва да правите емоциите и така нататък. Но трябва да се почне от някъде, така че почвате да бактестите, почвате да тренирате на живо и така лека по лека да се изгради един опит. Така че и вие това може да го виждате елементарно и да сте напълно confident в това, което виждате. Нали, трябва да го виждате как се изиграва. Аз да кажа, като видя този signature в price action, вече ме е ясно какво ще стане, защото съм го виждал 1000 пъти. Обаче да някой, който не го е виждал 1000 пъти, сигурно си вика, какво е това, нали? Така че аз само като това просто ми става хубаво, защото знам, че ще изкарам кинти, нали, в повечето пъти. Цъкайте машинки, цъкайте и така. Оставам ви, надявам се, че ви изкефил видеото и така. Също мога да джойнете в Дискорда. Отново скоро ще почнем да лайв тренираме. Така че, нали, мога да питате въпроси на живо, реално да ги обяснявам нещата на живо как стават и така, нали, като ги повторим 1000 пъти, някъде не ги запомните. И така, до скоро, машинки!